Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Dark7 и днес ще играем Skyblock. Нова поредица. Нека да започваме. Така, както виждате, тук съм си оголемил платформата с много малко. Това ще е първи епизод. Не съм строял много неща, както виждате, ще заради епизода. Значи аз вече се преместих на... кажете, на YouTube, защото във VBOX е тъпо да се снима там. Значи, ако искате да продължавам с поредиците, пишете в коментарите си, няма да се сърда. И така, ако искате на други игри, само ще ви кажа игрите, които мога да играя. Minecraft, CS и такива мултиплеер, Call of Duty и такива Sources. Само те игри мога да ви снимам на тях. Казвайте, ако искате нещо, с което да ви снимам. Няма да са много дълги поредиците, някъде към 10 минути. Не знам, някакъв си идиот ми изпрати някакво си съобщение. Тук в момента си танцувам. Ето, втори камък, ако ми гори трети. Какво ще правя? За малко. Може да оцелявам с приятелите ми, мога да дойдем в Skyblock и да оцеляваме общо. Всички. Добре, достатъчно. Мисля да правя ферма, защото ми трябва доста. Ако питате мен. Опа, шпих си това. Добре, 3, 2, майко колко бързо ми излиза този камък. Ало, мале. И 10 ще ми е достатъчно, така мисля. Да. 1, 2, 3, 1, 2, 3. И ми остана за още една кирка, която ще си направим ето сега. Така. И ще си остава тук за резерва. Добре. Какво за бога? Как се спал на това дърво? Не го знам. Как ме стреса, викам, защо не мога да се мърдам? Това било дървото. Смешна работа, така. Ще се направим. Сега. Така. Направихме си фермата. Една брадвичка. До каменна първо, така да го наречем. Каменната брадвичка. Добре, от тук моля се види, да, не може. 2. И па нямах 2. Аре бе, 2. И 3. И 3. И 3. И 3. Така. И 4 дори. Добре. Аз имам пръчки. Най-важното е дървото. Защото много ми трябва. Ще го оставя сега, така да оберем. Така, дано и спадна. И още един оле майко на ръба на смъртта беше. Дано да падне още един. Сега ще падне от това. Не познах. От някой от тези ще падне. Може и... О, викам, че изгоря. Да, ето падна. Само още едно ли, няма да падне още. От поне няма да падне нещо. Това ми е било късмет сега. И така... Продължим още малко така с разширението. Би трябвало под земята да има пясък, но сега какво да се прави? Няма го такова. Правим, не знам. Така...
Искам тук да го виждам как събира камъка. Дай, yes, взех го. Взех си камъните, които бях ги забравил там. Трябва да такова платформата да става все по-голяма. И все по-голяма. Айде бе, по-бързо. Аре, така, добре, достатъчно е. И супер, става вече сутрин. Ще ми стигне точно, да. Да се знаеш. Ще ми остане, няма да остане за кирка. Добре. Може за лопатка. Но сега няма никакъв смисъл. Тук само това ще изкопам с ръка. Колко съм малумен. Няма се напреса. Изтърваки. Отивам малко пак да съберем камък. Сега ще чакам докато ми се чупи кирката. Добре. Да го направим сега. Тук може още малко. Така, тук също. И тук така, и тук така. Добре. Където иска да расте, ме не ме интересува. Добре, хубава платформа стана, аз да ви кажа. Като се обърна. Така, идеално е, супер. Като за начало бива. Така, обаче се чуда какво да ги правя. Ще само да видя нещо, защото по принцип тук нещо отгоре винаги има. Добре. Тук съм още малко. Да го сложим някъде. Не тук. Да вземем това купче. Оле, майко, щях да падна. Тук обаче... О, не. Стоп. Спаминг. Аре, загинах. Пишем бак. Бързо. Аре, бак. Добре, сървъра заби хора. Много мощно. Ауч. Господи. Падна ми кирката. Добре, както и да е. Няма нищо, няма защо какво да се тревожим. Имам много кирки. Да, бе, он се чупи. Я го забравил. Добре, бива е да ви кажа, че само така да се качил, далече така да се гледа. Бива е под формата, добре. Добре, това беше от мене. Дано да ви е харесал клипа. Дайте си коментарите и чао!